съм Тино, днес ще играем малко World Я ще... имах 7 World Walk, от които с тях с 5 си купих това, с един си купих тия крила и останаха с един. Това ще отидем да го продам. Шит. Майко, буй. Какво беше? World Walk. Да, първо. Аре. Хуй го иска, хуй. Добре, на. Баси нуба, беги от тук. Продавам World Walk. Някой да желае? Кой иска? Продавам един World Walk. Кой го ще? Лол! Аре! Ти щеш ли го мало? Ай сел! Един! Продавам един! Ай! Аре! Аре ма! О! Той! Ай! Не се нуждая, сори, брат. Всъщност, той ще ми трябва за сет. Аре! Баси, колко бързо го продължи. Ау, фък! Сега къде е хора? Буй, маск. Да, видим. За кончето, какво ще ми дадат? Али, иди кони. Бърз. Обаче толкова много бърз. Сел. Маск. Продавам маска за един World Walk. Йоу. Майко. Мамо, я кажи здрасти. Здрасти. Пичо. Айде да го питам за 2. Кен. 2. Дали 2, брат? Окей. Пак е, да. Но са, брат! Мерси! О, майка ми направила пръжени картофки. Как ме изненада. О, майко, ударих си картоф бюро. О, леле. Само аз порова. Даваш си маската за оферта. Каква оферта, бе? Я така колко струва да се купа. Мали, аз знам колко, бе. Я така колко. Я ходим. Буйху. Малко по-активно играя, защото мъничко брилям. Не знам, що. Просто си излегна на леглото. Имах малко трудство сега. Майко! Конти хода, брат. Секунда си. Аре! Една секундичка. Той ся. Той. Това. И това. Като? Няма що. Още една възможност. Супер! И это.
щедрия пич. Мерси, брат. Жив и здрав. Бас яко. За по-голем пич не се сеща. Звездите през нощта са моята мечта. Не знам, това го чух един филм. My phone. Опа! Нещо става. И да, хора, надявам се днешния кратък епизод да ви е харесал. Днес планирах да направя един сет, ето този, който е сега. Надявам се да ви е харесал епизода за моят сет. Реших да го направя, да. И да, ако ви е харесал, можете да го харесате и да ми кажете още какви сетове мога да си направя ето с тези айтеми. Ето. Тя тук тъпи. И да, ако ви е харесал епизода, можете и вие да го харесате, и да се абонирате и да оставите един коментар. Аз бях Тино, вие бяхте с мен. И до следващия път. Чао!